Добре, Construction Derby започваме, ти влизаш, нали? Не влизам в онлайн, ама... Мелео е пансони, Deathmatch on the roof of an under construction building. Да, това всеки го знае. Всеки сам за себе си едно, че не е бил тим, добре се тая. Имам 6 минута на брата ми, код той. Сега специално с новата тениска ще ги кърта. Ох! Как ми изпука врата? Тук ми изпука, бе! И с това, ооо, много готино ми се получило с герданчето, дето е, защото става с едно глава на това ужас. Добре, найс. Брат, ела ми, брат, ела ми, брат, ела ми, ела бе, не тича бе мен. Айде, избеги. Ама не честно, защо момчетата в GTA имат по-яки бузи? А, фак, не! Не, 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 не! Благодаря. Е, да ти благодаря и факаната игра, ти благодаря. Толко време стримва, стримва от час и 3 минути. Не знам колко секунди. Аре да умри! Ама, what the fuck? Той е му нанес, човек! Мене му удари веднъж, аз го живнах 3 пъти и аз умрях първи път, той умря от третия път, е what the fuck? Брат, идвам за тебе, брат, идвам за тебе. Как ти умря от първият път, ама си го шибда от 3 пъти? Гледай! Той идва, шиваме и умирам, what the fuck? Значи, ей, затова много мразя мелето, но ме и кефи. Да, ти свали кръв, може като не знам. What? Аз убих това друга. Найс. Пръв бях! А, той път е нокаутирах. Оп. Оп, заобикалям. Заобикалям. Намесвам се. Тоя, асисвам. И той му обде се направо. Право в главата и направо... О, взех кролбар. Сега ще ги... Лагва. При мен не лагва, но ако на теб ти лагва имаш бутон за качество, просто го намаляш. И не би трябвало да ти лагва. Ще ти разби главата. Ще ти разби главата. Или те твоите. Аре бе! Човек! Човек, какво е това бе? Това е бъгра, бат измамната работа. Шимна го милиард пъти. Кролбар, ко друго взех? Ножка. Прай, фърлих се. Да ти фака ми тъпото нещо. Лузинг стик, еми ще загуба стрик, много ясно, ще загуба. Аз не гледах в GTA. Добре, 1000 пъти трябваше да го ръгна, за да умре. Не, не, ръгни го! О. Ани, главата, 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 боли, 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 това направо... айде бе! Айде бе! Човек! Добре, значи, какво е да те шибнат веднъж с бухалка в главата и да умреш? Друго да тръгнат 3 пъти с нож и да не умреш? Човек, това е GTA, бе, аз газа хора и те оживяват. Не знам с колата върху те. Аааа, не! Това беше бати мазата работа край. Тука съм на... Поч, GTA. Значи... Ако намерят ти от Rockstar, ще им щупа главите за тия простоти. Не! Това ме... Видем ти да им щупиш главите, GTA 6 няма... Ама арете! Ама арете по-бързо! Добре, ти виж, ти е доста любимен. Ама стой се, бе! Как той ще шива по-бързо от мене? Къде ми е тъпата камера? Къде? Как той ще... Смени се. Как той ще ме ръга, педена? Ево, тук бе!
Мане, ще те ритам, бъбреците ще те ритам! Надъхай се, надъхай се. Спри да ме гориш. Хелп! Не беше много да дъхам, но викваше го сега. А така. А така. Кошмара. Значи това е да си с нож. Нож капала. Махни го. Ма нож! Еми яна, бухалката е по-силна. Не е по-силна, като че ли не знам, не съм играл нали с ножове. По принцип, първият път като го ръгна в гърба, трябва да умре. Аз го ръгам 15 000 пъти и той... Е, ама, как той, ме ръга по... Човек! Наръгай го тука хубаво аз. Гледай! Значи! Аз го чакам! Ръгнахте добре. 10 кило направих. Найс. Първи бях! Първи цъкнах да ти шибам играта. Така. О, не, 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 не. А, как ще се закача? Жив съм, бе! Имер, във въздуха ме ръгна и умрях. Това искам този звук, който издава тук, да слагаш от компилация, ако го няма. Човек си злаг. Е, тук ли е? Я да видя. Аре, Йес! Не успях. 13 кила, добре. Напредваме. Нали не е толкова добре, но пак напредваме. Ето го няма, бе. Аре, бе, аре, бе. Добре, защо моя? Човек, моя. А, добре. Ебате животните, аз съм ебате мизерния. Еми, той има лостове там до плажа. Гераш и на стрима простотията. Ето! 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 Значи! Оф! Оф! Някакъв! Бати животното! Значи! Ай, пак! Лава Вайпер, дай на новия субскайпа. О, да ти факам играта, да ти факам. Не, не, нека давам материал за компилации, после ние ще сме. Ето, ето! Значи, тък, тък, ръц! Ма защо? Пак ли стана? Пак ли стана? Не! Да. Това е като... Не! Уа! Ето бе! Значи. Брат, аз съм на кеф. Играта обаче решил не е на кеф. Два лева ако би. Брат, ти може да си изложиш семейството ако бия. Ама аз трябва да бия. Трябва да бие. Охо, ти няма да биеш бе. То са другия има 24. Няма шанс да бия. Сериозно ли ме? Афака, нали? Май да. Оооо! Той му бръкна в душата, човек. Хакер. Вземи полицейската палка.
ти казва. Не, то няма значение. Сега, ако не искаш да те убиват, просто цъкай по-бавно мишката. Брата, скопи бавно да цъкам тя. Ето! То ме бумка и то дънгара! Бау! Щупи ми черето! Еми! I believe I can fly! Поне съм четвърто място! Oh, yeah.